аз съм Марти Бегасто, аз съм XX. Извинете ме, обърках се с миналите ми клипове, в които аз се представях под Марти Бега 156. Но както и да е, това е друга тема. Направихме торчове и сега се прибирам, защото сори за миналия път, качеството е ужасно. Видях клипа. Просто беше като тъмно, като в тъмница, като влезнах в мината. Но сега ще слагам торчове, защото все още не съм го правил. Но микрофона ми би трябвало да се чува по-хубаво, защото имам нов. Вчера веднага почнах, без да се подготвя, защото нямах време. И така. Сега так, един точ да сложим. Така. И сега ще се прибираме. Малко пак странно. Ох, леле, майко. Чао. Какви айтем? Охо. Какви айтем? Охо. Така малко така. Едно. Тук крипър е деца, че. Чао. Значи, не сме били тук. Със същата мишка съм, в която е бъгнато. Ще му извинете, ама... Много ми забя. Мирам. Бай, I am kill. Сърца, бра. Няма как да се дам на такива тъпанари като тях. Тъпо. Тъп си, брат. Какво? Holy craft. О май гад. Ти направо, ти беше пълна килограм, брат. Пълна килограм. Метнето и ете там на крипъра. И пак не го оцелих. Най-хубавото е да... Ето ни, айтемите. Аз трябва само да заобиколя. Не! Без килограта, брат. Абе, ко правиш, бе? Ко правиш, Тима? Буксърчето ми так. Гледай го, как ме взе напълно запука, човек. Всичко ли е тук? Всичко е тук, бай. Аз вече няма да съм приятел с вас, вие сте много гадни хора. Много шит, брат. Опа, без крипъри, мула. И забранено за такива като аз. О, кокошчика. Той трябва да се види. Как си петля? Зле съм петля. Как да съм петля, кокошко? Мършинци. Какво правиш, же? Как се каза, же? Аз се казвам Добринка. Искаш цялата тук към? Аре, бе. Умря. Разкил. Така. Служай, Киркот. Няма да го биш, Гроздане. Знам, че не ти даде пари за грозденската ракия, ама са. Не сме животни. Може би ти си, ама аз не съм. Може би. Аз не знам. Но аз не съм много умен, така че... Така. От кога ли ще измисля, може по-хубаво е такива, едни са несвързани фрази, толкова са хубави и направо ми пълня на душата. Това така, много съм картофъл, много сме всепени. Как си, Пети? Аз се прибирам. Как си? Брате, какво правите тук,
Вие какво правите тук, бе? Нашо хубава оферта за мен. Брат си, тъпя си. А ти? Не. Не ми се смят. Но си грозен, брат. Не мога да гледам в лицето като човек. Какво да правим сега? Да обзаведа ли? Аре ще обзаведем, защото са най-добри хора. Ако тук направим така едни работки. Да. И направим ето такива. Аре бе, така. Едни стълби ако направим. И сега ще... Какво да направим друго? Гледай го. Да беди... Чакай бе! Пази се! Така. Така. И тук ако не е така, и ако е така, не там е. Аре де? Така. Да, така става. Направим толкова споки. Не така. Не така, така. Вземем тази вратичка. 8. Така. И сега слагаме ето и тека. Може да се мине така. Ама ако го направим малко... Какво стана, брат? Холи shit, бе, брат. Аз ще сега качвам първа част и епизод първи и затои. Да ги яд. Да ми едят кези. Ние тук няма как да се направи. Къде ми е кирката, бе, брат? И си ми сложи каската. Аре бе. Така. Не. Ще го направим така. Затваряйте вратата. Ще направим... Така. Ето. Може са мини. Много Титаник гледам. Само ти ще кажа. Много Титаник. Така. Да. Тук какво да направя? Тук една стайчка. Няма да е стая. То по-скоро ще... Едно така. Едно така. И тук едно такова. Едно такова. Сложим един слаб, защото лакабаус. Ето. 5 метра, защото е по-голям от седалката, брат.
Хубаво чупя такова. Всичко пращаме. Така. Поведе, пущуре, който искаш направи. Няма да ме спри. Ко стана, бе? Какъв си ти, бе? Кой му отвори, бе, хора? Не се разбрахме без такива гаща. Той да не се отвори сам, бе. Какво става тук, бе? Какви те с конспирации, бе? Ко правиш, бе, брат? Ти да не си оцерел, я? Абе, не ма би, бе. Чакай. Никой не те е бил, бе, брат. Абе, не тебе. Тъй. Така. Illuminati да power. Сега. Ще направим... Тъй. Да. Ще вземем това и ще го... Тук. Там. Много си добър, бе, братко. Вау. Много красив интериор. Но нищо не е готово за сега. Всичко едва превършва. Аз ще обера картофите, защото не изглеждат по-секси. От които половината ще са изхабени за храна, ама не че за храна. Ще са изхабени за седене. Ареде? Вау! 8 картофа! Вой! Това е много сериозна работа. Шестнайсет, 19, 18. Сега тук, ако направим тъй, и сме с безкрайна храничка. Така. Взехме от била кафа от магазина там, наблизко. Двадесет и 8 картофа. Так. 30 и 26 картофа. Моркови. Аз съм зайки и малко ги бъркам с хората там и аз ям малко картофки там, като взема там да намажа и аз малко. Ами сега единствено ако не кажа да отидем да... Опа, и изпусна сам бройка. Да отида да вземем картофите и да. Бождар Янков. Сега, слагаме тук. И си правим айтъм стои. Ще направим един сворд. Iron Sword. We can diamond sword. We can diamond iron sword. Iron sword. Rejection. Както и да е, хора. Сега тук правим пикакса. Така. Така го направим. И сега... Така. И 2 екса. Акса. Или... Екса. Тесто ми са толкова трудно се произнася. Така. Да. Знам, че този епизод е кратък, но трябва да го спирам. Това беше с мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Споделяте, абонирайте се, споделяйте с приятели и така. Чао!